dobar večer na sve. Dobar večer na sve. Dobar večer, ama na sve, сега ще им се завие и свет и све. Започваме да отваряме пакети. Айде един пак опеник от награди, от какво ли не там да ни се падат тук. Валери Божинов и не знам още кой. Thank you. Давай. Охо! Зеле, добре ли? Добре. Кома е? Бенземата. Айде тук е Бенземата. Чакай, по-бавно ги отваря. Чакай, ма. Чакай. Аз знаеш кога чакам. Чакам цел ден да ги отваря. Че, цел ден чакам. Чакай, ма. Тук... Вземи го тоя да е петицата. Защо ти е? Защо го правиш? Сеги и такова, ще ме по-бърсе. Е, кой ще... Що взе сега? Защото ще го изпълняме за SBC, за какво ти е? Обаче Бенземата е... Бенземата какво? Чудовище? Перфектно. 9-8. Шутинг. Информа на... Untradable. Много така бързо ги отваряш. Няма никаква... Еми, няма, защото аз чакам къде. Ма, мами, чакай, ще те шина рипът. Изчакай! По-бавно малко. Ходат в закон, да ги чакам и информа. Така ще ги изчакаме. Хамес Родригес. Абе, къде сте SBC отива тук да ми харчва? Фан трейда, бе, тапакал. Абе, сега 60 кусор хиляди. Кой продаде? Кажи ми. Помина прис от дърна. Ама не продава, защото сега ще вземе азар, пак си го възвърнаме. Сега ще караме 20 хиляди. Ама аз не искам, това е моят отбор, бе, брате. Аз си го развивам отбор, аз помина азар, там играе Костич. Защото така. Ама аз не искам. Ти играеш Костич, аз игра с азар. Ето пак локалата. Изчакай, ами да, ти си някакъв много прибързан, брате. Много прибързан. И какво чакаш? Какво да говорим 100 часа? Какво ни се пада тук? Много големи неща ни се падат. Стига с твоите SBC-та. Untradable са, какво ще продаваш, бе, тапако? А, добре, бе, 6 часа опитам ти да се. Забрави, бе. Аз за това какво да ги чакам? Аз не знам как да ги прибирам. Голема работа, че се падна. Как ги прибра? С това. Къде ги отиваш? Искам на трансфер листата да ти е. Не, а, в куба ги прибра, добре. Шест пъти се опитам. Мале, мале, ще прасне ни. Много зидат, човек. Белгия. Това е компания. Компанията. Ето, гледай сега. Виж, играеш и внимателно. Е, добре, те... това, аз го знам. Ето сега бавно, що ти искаш бавно. Ще бавно за хората, да си... бавно може да се падне някой много пада... велик футболист. Вица. Ей, добре ли са те за SBC-то до сега, какво? Не знаваш? Не, да. Но Карим Бензема, що ми се падна. Колко мега пат си има? Па, петица. Айде, братле, айде. Няма локал, това не е локал. Ти още ли не го научи там локал? И що не съм научил? Това е, така го викаха. Това е, да. Реше от... Със сигурност. Обамата по-добре. Ръгва ще ни лока, нещо интересно. Ако говориш по-силно, може и да стане. Не. Научи се да говориш, бе, братле. Научи се да говориш. Допри малко съм викал достатъчно, стигна. Къде си викал, бе? Е, къде виках? А, имаше Catchmania 2004. Ще продължим, бе. Скрипа. Ама кажи го по-силно. Какво ще направим? Айде. Е, сега ще ти сваля микрофона, защото не трябва. Какво ще направим? SBC-та още. SBC-та още. Айде да направим още два. Айде, тия 4, 6 ли са, бе? 6 пакета. 6 пакета от SBC-та. За сега сме доволни, че имаме Бензема. Другото не беше кой знае какво. Първи не става. Тука, за сега нищо не става. Айде, следващия. Имам още 5 опита, 5 куршума в поята глава да застреляме. И с тези лемури, бе, ладко е. Да. Давахме 100 000 футболисти за тия лемурки. От... Падат от 8, в смисъл дигат се 8-2, 8-3, 8-4. Сега ще видим сигурно 8-5. Едва ли. Едва ли. Пак надолу. Казвам, тия не са добри. Еее, ми ти ми ги отваряш. Ай, живи. А, се на някой му се пад. На вас падат ли ви се от те пакети 8-2? От това SBC, а? Нищо. Ей, гой, на нас нищо. Еми, това е епизод, нали? Друго какво да отваряме? Това има какво. Само да правим си играме. Си оправим отбора, ще си вкараме Бенземата в игра и всичко ще е точно.
Ема отбора там долу. Това е. Кот такова. Ай, чао!